О! Айде! Какво? Еба си! Еба си! Еба си умреля буз, брат! Абе, защо така трепте... На тебе треперят ли ти, бе? Треп, треп, трепи, трепи! И само трепи! Ужас, и на теб ли треперят, бе? Не така. Еба си бъгълът. Много бъгава работа. О-хоу! Аз ставам пален идиот. Видях, видях. Последен си. Не, не съм. 12, 13. И аз съм вече. Абе, пуска ли буз, бе? Ох, те му укъпаха! Добре, бе, аз не му... Нямаше така опция да настроя времето и сега вече се стъмва, мисля, че... Е, ама много яко направено завиването. Абе, не чак толкова яко. Как се сменя на гуми? И то автоматично май се сменя. Автоматично друг път! Как се сменя? Как? Аре, кажи ми, ако знаеш, бе. Аз се разпалнах, те разнам. Еее! Май беше съсе човек, не знам. Е, отде да знам? Да, съсе е, съсе е. Е, защо не каза по-рано, бе? Е, да, 14 съм се отстига, бе. Аз съм 8. Е, на това състезание няма как да съм първи. Пустиняка се заби. Точно съм DNF. Аз за какви първи пусти говори. Е, нищо не се пак за първи... Аре, бе, няма буста, бе. За първи път играем такова състезание. Не, брат! Ох, за малко. От буси не мога да настигна, сериозно. Да, бе. Но, абе, тия коли много дървено забиват. Едно играм друг игра човек. О, ама много яко го смених във въздуха! Аз му хванах цяката. Айде, дай му! Ох, е, тук много хора се наредихме. Не знам, тия са мега яки състезания. Няма значение на коя... Началото фейл, аз като не знаех за гумите. Е, той аз не знаех от началото. И коя позиция си? Четвърти. И аз съм 13. И виждам първия. Е, много хубаво. И аз като ви виждам къде са на карта, лошо ми става. Ами аз съм точно за тях. Ей! Той монстър е първи за момента. Аз вече съм втори. О, докоснах се и до първото място, уау! Не! А така, малко си стрелям. Леле, това обаче си е доста дългичко. Абе, мега яко, брат! О, я. О, я, мерси за чира лов за теб, картофи, брат. Ай, монстъра, точно пред мен кацна. Девети съм. What the fuck, от 15 на 9-та позиция ми стана. Аз си хванах цаката, ама много късно. Той аз тъй. Добре, да, друг път ще знаем. Имат ли буста по дяволи? Да, яко е, че и по водата има буст. Охохо, где са чекпоинта? Мале, как се докопах до първото място, не знам. Какво стана, бе? Превключих с без искам на гуми в водата. Браво, бе. Косми съм! Дейм! Провалих си състезанието! Аз съм пълен... Не, стига бе, човек, защо ме засичаш? Не те засичам, аз просто тръгнах! Да. Аз не мога изкача са това ли, бе? Погледни, бе, това е просто мизерия, бе. Мизерия. Е, брат, какво направя? Защо ме плъпна? О, фак. Дейм. Аз се едно очилят изкачам, едва ми скачих това. Ужас направо. Ей, не! Добре, не го прескочих. What the fuck? Цопнах 3 метра под водата, еми. Шесто място! О, те са. Аз забрах, че ти имат буст. А
А кога се зарежда буса? Леле! Допусти, а не. Добре, как да разбера кога е буси и кога не? А, то да оттам се стисва май. Първо, не! Ей! Бусмейстер, олопмейстер! Маймейстер! Първи! Мене ме зашиха! Фак! Той е буст, не е много як от това! Напротив, много си е готин, да. Много е бърз! Много си е готин. Не, пич, какво направи? Какво направи? Добре, какво направи, бе, да правиш? Право, че имам буст! Уолрайт! Уху! Абе, то буст не се изгасва, бе! Да, то тя ги му зарежат буста. Я, това е бас якото! Ми да. От кога чаках да играме такова състезание, готови? Така малко да излетиме. Yeah, bitches! Е, това е баси дивото! Не виждам пътя пред мен. Той аз се го виждам. Само тук да не фелам. Аз ще го прелета! Добре, не го фелнах при това, че се сблъскахме. Аз за малко да го фелна. Сега е много важно. Аз съм четвърти. Газ. Тейм! Еба всяките неща мислят, Rockstar! Евала! Не! Тво направи, ме, пич! И ти само се прецака, и ме ме прецака. Добре, аз пак съм си трети, но ти не си вече втори. Тихо, че мене ме бутнаха, аз съм шести. Уж, аз съм трети пак. Защо ти трябваше да ме буташ, бе, брат? По-скоро аз се бутнах в него. Тъпото е, че когато се докосват тия коли, много лесно падат. Не знам, аз им чуш, че са по-устойчиви други. Не, напротив. Обратното е. Гледай, бе, брат! Гледай, затова ти говоря! Еба си, то пич само ме докосна и ме обърна! Оф, устойчива му е главата! Сега ще мога да го направя. Дано мога. Добре, мога. Добре, ме хекса, почти го настигнах. Аз съм хлазгачка. Айде, плюс, а така. Какво стана, бе, проклета кола, защо ме връщаш назад, за бога? Какво направих? Защо? Защо, бе? Проклета да си! Нищо не съм направил! Ужас, 11-ти съм! Ужас. Верно, ужас. Ама не! Какво стана на тая кола? Как си караме изведнъж, обърна посоката? Курпината реже. Това е състезание... Настигат ме! Това е състезание с ракети, настигат ме! I believe I can fly. Мале, сега като му взема от буст и става опасно. Добре, защо не му взема от буста? Добре, не му взема от буста, какво? Окей, брат, мерси, мерси за това. Стигане! Гати! Абе, вие сте доста напред. Брат, че има буст да си изтрявам. Пети съм аз, бутнаха ме. Браво, аз съм осми. Няма ли свършва вече? Посиняк е първи. Аз съм точно зад вас, обаче ще бъда осми. Финиш е тука. Четвърти съм! Yes, четвърти съм! Айде! Ми осми и се там. Състезанието беше яко. И това предното беше много яко. Леле, тука се ударих много жестоко. Тука вече няма прошка. Защо, бе? Пак съм осми. Извадих късмет. Finish line, bitches!